Здравей отново в тази моя поредица, свързана с камъни, кристали и минерали, наречена Елементи с Васко. Има общо човешки теми, било то здраве, било то любов, било то деца. Една от тези общо човешки теми е просперитет и това да получаваме благини, възможно повече и възможно по-различни. Просперитет. Има сигурно няколко разказа, които са свързани с тази тема, но както се казва, един повече със сигурност няма да натежи. Плюс това тук и без това станаха стотици разкази, така че още един елемент, свързан с просперитета и с това как ние да сме тези, които привличаме това, което желаем, и да не сме тези, които преследваме нещо като сянката си. Много важна позиция, която всеки човек е разумно да осъзнае и да прилага. Иначе, когато става дума за просперитет, за получаване на материални придобивки, за изявяване на такава енергия, която да привлича тези неща, има няколко основни цветови енергийни лъчи, които помагат в тази ситуация. Като тяхната помощ не е да дойдат да те хванат за ръчичка и да те заведат на някъде, а тяхната помощ е в посока на това ти да станеш достатъчно силен вътре в себе си, за да получаваш тези неща. Т.е. да се активират тези твои центрове, които очевадно ти си изтощил до безобразие. Те да са заредени, те да са пълни с енергия и оттам нататък вече ти да си този, който правиш нещата и получаваш това, което желаеш. Когато става дума за просперитет, има един, да кажем, най-популярен светлинен енергиен лъч, който е жълтото, който се свързва пък с слънчевия сплит. И всички камъни, кристали, минерали, които са свързани с този енергиен лъч и с тази идея, могат да бъдат използвани в един или друг момент от всеки един човек. Разбира се, когато става дума за една тема, не само един светъл енергиен лъч може да бъде използван. Тук съвсем спокойно може да бъде използван и златният енергиен лъч, който е по-висока октава на жълтия. Може да се използва и зеленият енергиен лъч, който пък да зарежда с енергията на Земята твоята енергийна система. Добре е твоята енергийна система да има достатъчно енергия, която пък ще дойде от червения енергиен лъч, като логично следствие на комбинирането на жълтото и червеното пък имаме едно оранжево, така че вече става ясно, че тук помощниците могат да бъдат много. Могат да бъдат много и вече от всеки един човек зависи кои от тях ще използва. При всички случаи, когато правя профил за личните рожден ден камъни кристали на всеки един човек, като на първо ниво, аз го подарявам на хората. Наскоро попитах и наскоро получих едно питане, защо подарък? Викам, защото така съм решил, мога да си го позволя. За да може на първо ниво да имаш един списък с твоите лични рожден ден камъни, с разказ за всеки един от тях, защото много хора, много от камъчета не са ги чували, не са ги виждали и един разказ там 10 на 15 минути, докато се возиш на някъде в някаква посока, винаги можеш да изслушаш. Така че
виждаме кои са личните основни рожден ден камъни. Както съм наскоро на един приятел ми казва, искам талисман за пари, за просперитет. Добре, направих му профил, видях кои са неговите лични рожден ден камъни, допълних с още няколко, които са подходящи по темата и стана един прекрасен енергиен кондензатор, както ги наричам аз. Отгоре на всичко, в този момент, в който пък аз сътворявам една много интересна серия, наречена Мощта и силата на Родопите, в този енергиен кондензатор има един прекрасен ахат от района на Момчилград, който аз съм събирал през годините. Сега съм го обработил и един по един те започват да отиват при хора от цял свят. Това е стъпка по стъпка това, което се случва, когато искаме да направим едно украшение. В случая тук имаме конкретна задача, която да дадем стимул на организма, в каква посока да генерира енергии, за да може след това да ги употребим. Като жълтото и златното дават богатство, дават сила, дават самочувствие, за да може да се заредиш с тези неща и след това да правиш. Като тук имаме съвсем буквално силата на Слънцето. Сила на виталност, на висока вибрация, която да ни захрани, за да можем да действаме. Като дали ще е жълтия или златния енергиен лъч, тук има много различни камъчета, кристали, минерали, които могат да влезнат в употреба. Като един от най-дискутираните, може би е пирита, който се нарича и златото на глупците. Факт е, че в последно време на няколко пъти така се появи именно този помощник като тема, за да стане ясно, че да, може да не е буквално злато, но при всички случаи не е за глупци. Защото и там в крайна сметка има някакво количество злато, макар че основното е желязо и друго. Така че, когато говорим вече конкретно за някакви камъчета в тази връзка, един пирит, който си имаме в изобилие в България, е много подходящ в тази тема. Разбира се, там в жълтото, когато става дума, има и абсолютно без конкуренция известен един цитрин. Да не говорим, че от много от другите групи след кварца и другите семейства минерали, почти във всичките има и жълт представител. Било то турмалин, било то топаз, било то флорид, било то сафир. Много и различни семейства имат представител, който е с жълт цвят, това число и берил. Така че избори. Факт е, че когато говорим за един енергиен лъч, цветен, в случая става дума за жълтото, в него може да има и различни помощници, които да са на различна вибрация. В случая, когато става дума за този жълт, златен, този енергиен лъч, там пък има едно заземяващо котешко око. Там има едно заземяващо камъче, наречено тигрово око, който е също много полезен помощник тук, защото той ще помага и за укрепване на твоето самочувствие, така че да имаш по-голяма стабилност. След жълтия и златния енергиен цветен лъч, разбира се,
е време да обърнем внимание и на зеленият, който е свързан с растеж и с възможности. Има хора, които обичат да потребяват думата късмет. В това число и тази думичка късмет. Един от най-популярните помощници, когато става дума за този цветен енергиен лъч, свързан с просперитет, се нарича зелен авантюрин. Отново семейството на кварц, като семейството на кварц е огромно и в тези видеа, които са в YouTube, може да видиш, има едни разкази, които са свързани с глобално семейството на кварц. И има разказ, който е свързан с формите на кварц и значението на тези форми от енергийна гледна точка. Отново семейството на кварц, този път с зелен авантюрин, който има славата на камъче, което е свързано с възможностите, които ни се появяват. Някои хора го предпочитат, когато стартират някакво начинание. Факт е, че този помощник може да бъде използван по всяко време. Да не кажем, че има хора, които го слагат и целогодишно в своите градини, за да имат изобилие там на реколта. Един друг, много интересен, много популярен и когато е в по-скъпоценната си форма с добра цена, зелен джейд или по-популярното име нефрит. Като този помощник ще е като за маратонско бягане. И в дългосрочен план, планиране на нещата и изпълнението им. Друг много популярен помощник, когато става дума за зеления енергиен лъч, е малахит. Винаги, когато става дума за малахит, аз казвам, че това е помощник, с който е добре да се внимава, човек да е осъзнат, да върви в положителната страна на нещата, защото това е един много силен, много мощен усилвател на нашите енергии. И другото, което е важно и за този помощник, е, че той, предвид това, че поглъща негативните енергии, които са около теб, за да те предпази, е добре по-често да се пречиства, да се презарежда. Не на последно място, малахит е един трансформиращ помощник. Като трансформацията е в посока на твоя растеж. Едно друго любимо камъче тук се казва перидот, който дава изобилие, който дава щастие, виталност, с които ти да може да разчупиш, ако има някъде някакви натрупвания, които не са особено положителни, и те след това по естествен път да отпадат. Споменах за червения енергиен лъч, който ще ни даде, както се казва по филмите, action, действие, право в целта. Но този action право в целта ще бъде с яснота и с подготвеност да си защитен. Като тук има много интересни и много популярни помощници, в това число и гранат, в това число и рубин. Факт е, че и в други семейства, камъни, кристали, минерали, има червени помощници. Разбира се, е добре да отбележим, че в България имаме един червен яспис, който е много, много сериозен помощник на много нива. Факт е, че не са само това камъните, кристалите, минералите и цветните лъчи, които можем да използваме, когато ходим в посока на това да зареждаме своята енергетика, за да намерим просперитет. Факт е, че ние можем да използваме и камъчета, кристали, минерали, които да са прозрачни, бели, които ще ни помагат
да сме по-защитени от гледна точка на негативни енергии. Можем да търсим син енергиен лъч за повече мъдрост, за по-добро изразяване на себе си, което е много важно да можеш правилно да изразиш себе си. Защото ти можеш да си ги знаеш нещата, може да си ги можеш, обаче ако не можеш да ги изразиш правилно, цялото това нещо би било възможно да е фрустриращо в един момент. Затова именно синият енергиен лъч е много полезен тук. И когато имаме една здрава гърлена чакра, е много важен енергиен център, който ние на всяка цена трябва да пазим да е максимално здрав. Защото ако нашето тяло е една машина, която генерира различни енергии и напрежения по много, именно гърлото и този енергиен център са клапана, в който тази енергия да бъде правилно освободена. Така че и синия енергиен лъч е много важен тук. Разбира се, аз започнах с това, че е добре да се знаят личните рожден ден камъни на човек. Това според мен е основополагащо, за да се види какво има там и ако има нужда да се добави нещо, да се добави. Факт е, че личните рожден ден камъни ги знаем. Знаем кои са препоръчителните цветни енергийни лъчи, които да включим в употреба. Това, което е ценно за мен и затова го споделям с всички хора, е, че е добре ние да използваме кристали и минерали, които си имаме и в България. И една друга много основна тема в тези стотици видеа, които са на тема кристали и минерали, е заземяването на нас, като едни духовни същества тук в физическите опаковки. Защото, сигурно за 1000 пъти вече ще го повторя, ние като едни енергийни същества, озовали се в тази опаковка тук, която е кондензирала енергия, понякога тези светли енергийни същества не могат да се адаптират достатъчно добре или достатъчно бързо към своите опаковки тук, тела и своите роли и започва едно систематично унищожаване на тази опаковка, независимо кой докъде е стигнал с изпълнението на плановете си тук. И за да се избегне този стрес, заземяващи кристали и минерали в България имаме предостатъчно. Ако тези в България не ти стигат, вземи си от чужбина. Но в България имаме и хематит, имаме и черен турмалин, имаме една камара ясписи и ахати. Абсолютно достатъчни, за да може човек да си направи това, което му трябва, като помощници и да си ги има. Като ние ходим с много приятели насам натам из главно Родопите. Събираме си камъчета, кристали, минерали, след това им ги обработвам, правя им накити и декорации. В тази връзка, като става дума за заземяващи кристали и минерали, едно вкаменено дърво, едни фосили, със сигурност могат да се намерят така, докато се разхождаш. Така че варианти много. Ако пък толкова много тези, които имаме тук в България, не ти стигат, съвсем спокойно можеш да си поръчаш един черен кианит от някъде или един черен шпинел от някъде другаде. Това е въпрос на твое решение. В тази връзка има и гранати в България, които са доволно мощни помощници. И рубини, и така нататък. Разбира се, тези неща може да не са по много. Факт е, че ги има. Личните рожден ден камъни, кристали, минерали, помощници на човек. И основната тема, която ни вълнува. От друга страна,
това, което имаме ние на разположение тук, в региона, на тази локация, на тази територия, за да може ние да поддържаме нашата енергийна система с неща, които имаме тук. Тъй или иначе това тяло е генерирано с неща, които са тук. Да, може да ядеш банани от време на време или някакви други вносни неща, но основното все още голям процент си е от нашата страна. Да не кажем, че в един даден момент, аз си мисля, че този момент също е доста близо, отново и отново, все повече и повече от нещата, които ядем, ще са си отново български родни. Защото колкото и да искат да някои хора да премахнат земеделието в България, малко или много, кой знае колко няма да им се получи, защото ние имаме плодородна земя, за разлика от много други. И имайки плодородна земя, с няколко движения, с добро планиране, тази плодородна земя дава храна. И то дава по много. Още повече, когато засееш едни култури, които са многогодишни, дето да не трябва да им баеш непрекъснато и постоянно, там нещата стават различни. И все повече и повече хора правят това нещо. И изкарват храна. И тя вече е на друга цена. Това пък е друга тема. Да не говорим, че качеството няма нищо общо. Защото ядеш жива храна. Така че много скоро все повече и повече братя българи ще си консумират храна от България. И така малко по малко вече сме пък на пътя ние да се връщаме към дълголетието си. Защото именно регионалната храна и контролираното консумиране на храна въобще водят от това дълголетие, което е повече от логично след това. И така, камъни, кристали, минерали, просперитет. Основните цветни лъчи са ясни и жълто, и зелено, и червено. Разбира се, те зареждат и стимулират твоята енергетика в едни много основни, много главни енергийни центрове. При добро желание могат да се стимулират и други, защото една от асоциациите, свързана с готвенето, е, че не можеш да направиш, да го наречем манджа, ястие, с един продукт. Там има комбинация от много неща, понякога повече от 10-15 неща. И много хора гледат кулинарни предавания и слушат там, това е много добре балансирано на вкус. Да, ама този да го балансираш добре на вкус, ти трябва да сложи много неща там, които да се балансират. И само с едно нещо не мога да балансираш кой знае колко. Така, асоциации с готвенето бол, понеже дълги години все пак само това правих. Сега обаче, това, което правя, е, че помагам на хора, които се интересуват от камъчета, кристали, минерали, както аз съм се интересувал с години. Както всяко дете си намира камъчета на пътечката в гората и се радва, защото колкото и обикновено да изглежда това камъче, то е на десетки милиони години. Това обикновено чекълче там, което всеки един може да си намери, да си вземе, да си сложи в джоба, както обичам така да сложи в джоба. Тези неща са някои са на десетки, някои са на стотици милиони години. Което, когато тръгнеш да го мислиш, ти осъзнаваш, че този човешки живот тук и 100 години да са е просто даже няма и миг от вечността. И от тук нататък да си даде сметка колко малко време имаш в тази класна стая, наречена Земя, за да си свършиш нещата, за които си дошъл да свършиш, с не многото енергия, която си
получил, за да ги свършиш тези неща и да почнеш много внимателно да планираш тази енергия, как да ти стигне, как да я съхраняваш, как ако можеш да си я така добавяш някакви неща, е чудесният вариант, има начини. И така да ставаш по-мъдър и по-успешен за себе си. Защото някои хора искат да живеят вечно и да си останат завинаги на тази земя. Други искат никога да не се върнат тук, защото са си свършили нещата тук. Всякакви хора има. Много хора даже не го мислят, нито едното, нито другото, а просто живеят едни 1000 дни по един и същи начин и го наричат своя живот. Това е тяхното решение и този живот за тях е прекрасен. За всички други, които искаме да вземем максимално опитности от тази класна стая, наречена Земя, и да бъдем по-полезни за себе си и по-полезни за всички, които са около нас. Защото е неизбежно и сигурно, че когато ние се издигаме, израстваме и укрепваме, със сигурност можем да помагаме точно тогава на хората, които са около нас. Обади си някой, така и така, моля ти се, помогни, седи, какво си. Да, разбира се, заповядай. Без въпроси, ама ще ми го върнеш, няма. Защото има една много хубава песен, която се пееше в един молитвен дом. Даром, даром, дай, защото даром си получил. Даром, даром, ти взел си знай, даром, даром, дай. Е такъв някакъв рефрен, който когато си здрав, когато си укрепнал, когато можеш да придобиваш, ти на здраво сърце ще даваш. Защото тази картинка, когато някой си отиде на село и там го посрещат и след това като почне да го изпраща, му дават и това, и това, и това, и това, и това, и това. Защото хората са здрави, направили са, имат и искат да споделят. Да ти дадат пример, какво значи да си богат. Не на милиони, а на примерно 30 буркана в мазето от нещо. Това също е богатство. Това също е просперитет. Това също е имане. Да, може да не е точно това имане, което ти си представяш, но то пак е вид изобилие и е добре, когато го имаш, да благодариш за него. Много е важно. Да благодариш за просперитета и за изобилието, което имаш, независимо, че не е това, което си пожелал по принцип. Защото ти, когато благодариш за това, което си получил в момента, то понякога ще се трансформира в това, което ти желаеш. И то ще кондензира под тази форма. Само, че до тогава ти трябва да благодариш за това, което имаш. Камъни, кристали, минерали, елементи с Васко. Една нова поредица, която се случва за мощта и силата на Родопите с минерали, които съм събирал през годините. И това, което е много интересно, е, че има много ахати. И именно ахатите са един специален енергиен елемент, който е за баланс на човека и неговата енергийна система. И затова тази серия ми е много интересна и много важна аз да продължа да я развивам. Радвам се, че сме заедно в светът на кристалите, минералите, елементи с Васко, с тази тема, която е свързана с просперитет или късмет, или придобивки. Отново казвам, че всеки е свободен, когато реши да се свържи с мен, да му подаря един профил за личните рожден ден, кристали и минерали, да си има едно списъче, да си слуша там разкази и когато му хрумне нещо, да си намери камъчетата, да си ги комбинира. Разбира се, когато има камъчета, които не са особено полезни за физическото тяло, като примерно или има живак там, или има арсен, или нещо от този род. Не се използват, а да се използват, но с предпазни
мерки. Благодаря за това, че сме заедно и до нови срещи!